Социална мрежа продължава. Подадените сигнали за жестокост на животни през годините са се увеличили. Ако през 2014 регистрираните случаи са били 178, за 2018 те са 349. В началото на октомври от звено зоополиция и кинология предложиха създаването на специализирана телефонна линия, на която гражданите да могат да подават сигнали за проявена жестокост на животни. Телефон още няма. Но има хора, за които това не е пречка да помагат. Вижте в следващия репортаж на Гергана Найденова. Това не е история за куче. Това е история за хора. За хора, които са способни да прегазят нарочно невинно бездомно животно. Но най-вече това е история за хора, които са готови на всичко, за да помогнат на някой в беда. От 2 месеца Сузана Мустафи се бори да спаси кучето Чочи и да намери дом на пострадалото животно. С Чочи се познаваме горе-долу около година. Място, на което започнах да работя, преди около 10 месеца, година някъде. Тя се появи, обитаваше блока, в който работя. И за нещастие, преди около 2 месеца, както си стоях в студиото и си работих, има в блока доста хора, които живеят и не харесват бездомните кучета. И един комшия, тя си беше излегнала отстрани на студиото, след като беше се наяла. Тя беше си легнала и той просто подаде газ и мина през нея. Сега той каза, аз веднага, нали, тръгнах по нея, защото тя изплака много силно. Със сиреци кръв виснаха от устата й, тъй като долната челюст беше раздробена, част от езика й липсва. И хукнах по нея, но тя доста бързо, тъй като беше изпаднала в шок след удара, избяга и 3 денонощия се търсихме. Много трудно я успях да я намеря, благодарение на страницата на сдружението, към което членувам. И потърсиха хора, че са я намерили в окаяно състояние зад блок. Най-вероятно вече беше готова да се предаде. Какво последва след това? Еми, последваха доста трудни моменти за нас, защото тя беше доста зле, доста беше изгубила кръв, не можеше да се храни, яла всякакви боклуци. И дойдохме в клиниката за много спешна операция и манипулация след това, възстановяване. Каква операция претърпя Чочи? Претърпя фиксиране на долна челюст, защото тя беше буквално на сол раздробена. И възстановяване, доколкото е възможно, на езика и на състоянието, и защото тя беше спаднала в доста голям шок, не искаше да контактува с хора, беше много оплашена. Спомена в клиниката колко време вече е тук и какви финанси ви костваше нейното възстановяване? Значи тя е горе-долу около 2 месеца в клиниката вече. Финансите са доста голями, тъй като това е сериозна, нали, тежка операция, интервенцията, която и се направи. Нали, успяхме да спасим челюстта, вече може да се храни и да пие вода, макар малко по-трудно. Доста скъпо ни излезна това нещастие нейното, защото всеки ден се хоспитализира, лекува се, има лечение след възстановителен период, след оперативен. Горе-долу, може би около 3000 лева е излезнало нейното лечение. Разбрах, че най-накрая сте успели да намерите осиновител. Къде ще отиде Чочи, след като вече е добре? Да, на 28 сутринта нейната майка ще дойде да си я вземе от град Пещера. Ще ходи в дом, в който има още едно осиновено животно. Жената е много добра, а тя е голяма кълпазанка, както виждате. Не спира да играе и за нея е добре да има другарче. Вие установихте ли кой е човека, който е блъснал? Съответно, има ли някакви последици за него? Това си е жестокост на животно. Обърнахте ли се към някой? Да, установихме кой е човека, но да ви кажа честно, такива хора в България не се толерират като престъпници, защото за мен това е престъпление, тъй като е доказано по закон за защита на животните. Обикновено не са наказани по никакъв начин, просто едно предупреждение, когато е пуснат сигнал срещу тях в полицията и до там всичко приключва. Те не го смятат за нещо лошо, но всъщност за мен един човек, който може да посегне на животно, е склонен да посегне и на човек. Много благородно от ваша страна, търсите кучето няколко дни, помагате му, не малко финанси ви коства. Защо го правите? Ами, от 6 години спасявам бездомни животни след мой здравословен проблем.
Те много ми помогнаха. Същност, моето куче, което взех, то е мини пинчер, единственото породисто куче, което имам. За съжаление, още не бях в каузата, за да си осиновя и си закупих. Той също беше болен, когато го купих. Злоупотребява се и с продажбите на животни също. Често те се продават невакцинирани, необезпаразитени, болни дори, нали, непрегледани. Взех го, той имаше парвовироза, трудно оцеля и с него започнахме бавно-бавно да се възстановяваме и така започнах да помагам на животните. Сузи споделя, че спасяването на животни спасява и самата нея, че това е нейният антидепресант и любовта наистина лекува. Започнах да получавам много тежки паникатаки, от, може би, възродени от детството ми по някакъв подсъзнателен начин и причина. И след като си взех домашен любимец, на него му се излизаше, аз се страхувах да излизам. Няколко месеца буквално се бях затворила от дома. И благодарение на него започнах да излизам. Първо излизахме до предхода, след това започнахме да страни до блока и след това започнахме кварталните разходки, след това по-обширни, нали, места. И така, благодарение на него започнах да излизам и си обещах, защото той беше също болен, си обещах, че ще помагам, нали, когато мога и няма да деля животни и хора. Да, това е един друг така сериозен проблем в обществото, за който наскоро започна да се говори повече. Паникатаките, въобще такива всякакви психични състояния. Какво би посъветвала хората, които страдат? Бих ги посъветвала да си вземат домашен любимец, ако нямат, но не да си купят, а да си осиновят. Приютите са пълни с животни чакащи дом. Да излизат навън, да се забавляват с приятели, да се усмихват и да бъдат щастливи. Обръщала ли си се към лекари? Ами, обръщала съм се. Добре, ла. Обръщала съм се, честно да ви кажа, всеки ми предлагаше лекарства, медикаменти, но... Всъщност, животните. Животните ви. Да, да. Така успях да се излекувам. Една история с щастлив край. Сега просто една щастлива история. Продължението на разговора с Милко Йовчев, Пламен Димов и Петър Петров за участието им във филма «Екшън». Вижте. Ами ние вече си говорим в студиото. Продължаваме с... си говорим за кино. Филмът «Екшън» – режисьорски дебют на Радослав Илиев и първи самостоятелен опит на сценариста Тео Чепилов представят главните участници във филма – Милко Йовчев, Пламен Димов и Петър Петров. Добре дошли! Добре заварили! Благодаря! Как се озовахте в този филм? Давайте бързо сега стегнато да кажем за какво става дума. С кастинг. Истински кастинг. Истински избрани, без да имате човек в екипа, който подбира актьорите. Ами аз имах човек в екипа. Ето, може да видим. Всъщност аз познах Тео от преди това и той ме препоръча да сценариста Тео Чепилов. Си с връзки. И той ми каза, отиди на кастинг, отиди. Все пак съм минал през този етап. Проформа, да. Трябва все пак да се... Не, той кастинга беше с тези два момчета. Аз без тях нямаше как да направя. Само тримата ли се вихте на кастинга? Не, имаше много. Шегувам се. Не, аз се явих с много хора. Аз лично се явих на този кастинг сигурно 50 пъти с от двете ми страни 50 партньора. Каква е тая роля, за която всички се натиска? Много специален, сигурно. Да. Не, напротив, моята не беше специалната. Вашата беше специална. Избираха ви дълго. Я кажете кой какво е. Да, ми Милко е лесен. Той играе... Милко е лесен, да. Другия е просто, третия. Аз играя Тони. Той е по така вятърничевия и заблудение в цялата компания. По-лесно се хвърля в... Така, тъпия в компанията, общо взето. А лесния какви ги върши? Лесния, защо ли? Не, това е по-скоро лесен за избиране, защото много ми съвпадаше ролята с моя натюрел, който е човека, който се опитва да успокои нещата, някакси да така да балансира. Да. Той не е много съгласен с мен. Стабилният компанията, напротив. Не, просто те търсиха нисък и пълен мъж за ролята. Значи тук имаме един такъв объркан, недостатъчно опитен. Имаме един миролюбител и миротворител. Ти трябва да си гадното... Да, аз играя схемаджията и тариката. Много личи с тия прическа. Специално за филма ли е прическата или не, така си отиде на кастинг? Тя порасна, аз бях с по-къса косичка. Добре. По-къса коса бях. Кой накратко ще ни въведе в историята, в крайна сметка, на екшен? Само ви кажа, супер оригинално ще бъде това заглавие екшен, ако филма е романтична комедия. Уви. Не. Добре. Не. Какво е?
Какъв е жанра? Екшън ли? Еми, така е, някаква, нещо като приключенска комедия. Mm-hmm. Екшън по-скоро е заради... нали, не толкова заради екшъна като жанр, ами по-скоро заради командата екшън в киното, че се едно снимаме. Нали, така. И става въпрос с две-три думи за едни три момчета, които така като малки много са си падали по един екшен герой. И са... Всъщност, аз трябва ли да разказвам сюжета? Значи, ти можеш да, ти можеш да не издаваш ключови неща. Да не спойлвам много, нали? Колкото да провокираме публиката, ето, до сега и с кинокритика спорих на тази тема. Значи, хората гледат трейлър, за да знаят mm-hmm. дали да отидат на кино. И филмът е различен. Предизвикателство, може би, от страна на Радо като режисьор, защото се опитва в нали, една такава тенденция в България, в която се правят така по принцип тежки филми, тежки драми. С претенция и напън. Еми сега, кой има претенция, кой не, ние не можем да кажем, но въпросът е, че нали, така, търси се и кои драматично... пък са толкова тежките драми, дед ги направиха? Еми, да цитирам ли? Не, няма да цитирам, няма значение. Ма се сещам за някакви филмчета за прехода, Дъвки и балончета. А то е на тело, иначе, Дъвки и балончета. Да, ма, няма тежки драми. Добре, казваш различен филм. Кажете ми с какво е различен. Защото всеки е различен, иска да е различен. Мисля, че може да кажем, че това е една сатира, която основната и тема да, така, да се не над смее, но да се пошегува с екшен филмите, които се снимат по-скоро в България, защото mm-hmm. те нали са така треторазредни екшен филми, които... Моля ти, с Силвестър Сталон, който е най-великия не просто екшен герой, ами актьор на всички времена, си снима филмите в България. Изобщо не съм от треторазрядни. Всъщност са най-великите на света. Извинявам за малко ли риско от отходени, да. Уважаеми зрители, защото съм чувствителна. Има и такива, има и нали, от по-маловажните. И основните неща, които са ги мотивирали, доколкото знам момчетата, които са писали филм, това са режисьора, оператора и сценариста, Тео, Боби и Радо, са, че те през цялото време, когато са били малки, са се шегували именно с тия екшени, не случайно вкарани гласа зад кадър, който в детството на някой от нас. Васил Кожухаров се казва. На някой от нас беше постоянно там, като взимахме видеокасетки. Нали? Всичко беше с един глас, мъже, жени, няма значение с някога глас. И те са израснали момчета с това нещо. В началото се базикали, после изведнъж написват този сценарий. И от шега има етап, изведнъж шего днеска, януари месец, излиза филма, който е... Някаква сатира. Пародия, сатира казваш. Да. Пародия, да, извинявайте, че прекъсвам. Пародия и филмовите критици намекнаха за пародия, обаче пародия е Монти Пайтън. Пародия е Кънг Фюри, което в момента се снима. Но не е пародия. То е непретенциозна сатира, която има за цел. Даже... Без творчески търсения. Без творчески търсения. Как се го определите някъде, четох Радо и Тео. Това е кретенска екшън комедия, всъщност. Това е. Супер, добре. Да, точно ще я да кажа сега само антиреклама, да кажете нещо хубаво за този филм. Защото... Но кретенска екшън комедия, да, вече да. Почваш да ме печелиш. Ето, знаеш, така... аз съм просто най-опитният. Това е човек, който трябва да... Значи има смешки. Да, смешене. Така, нали са по-хубави от смешките в някои от последните комедийни български филми, защото им... Според мен, да. Имам предвид, че за мен не е първосигнална ефтина смешка, а по-скоро е такава... Абе, Тео Чепилов. В смисъл, има един такъв специфичен хумор, който според мен е много-много... Спасява. Вие, понеже екшън, наложи ли ви се да нещо да потренирате малко по време филма? Каскади има ли? Ако има, имате ли си дублери? Ако не, вие... Прехвърли на превъртания. Ето тече трейлър, сега ще видим. Японка има. Що има имаше, японка? Имаше бойни сцени. Бяха поканили една нинджа. Една нинджа. Един нинджа. Да, един кореец, който снима в Германия. И пинчер нинджа. Той е такъв... Той е каскадьор, занимава се много с бойни изкуства и там правиха една много яка бойна сцена, която отива вече към финала, защото все пак трябва да има екшън, нали? Няма как да... Само има... Виждаме експлозии, специални ефекти. Да, той е доста пъстър Яна Маринова. Филм. Доста е пъстър. Има много неща във филма. И до голяма
може би до средата на филма, човек няма абсолютно никаква представа какво се случва вътре. И тогава вече започва да се заплита, става малко ала Гай Ричи. Нещо такова, да. Да, всъщност те така са се вдъхновявали от Гай Ричи, от малко от Серджо Леоне, от Куентин Тарантино. Така че, така, не казвам силна дума, ама може би има претенция за някакъв вкус комедиен поне. Добре, да. Жени. Има ли? Почти така, не. Видяхме. Не, аз не видях лично. Пацо има една така сцена. Аз мене ме ами има, да, има, участва на София Бобчева и Яна Маринова участват вътре, които бяха така доста те, малки епизодични роли, но на място. Що така дискриминативно? Значи вкарали сте японка, разбрах някакъв индианец японка, имало. Японка имаме. Ама така, това са неща, които сега се пак са. А пък жените са с епизоди. Няма ли любовна история? История не. Има, сцена. Има нещо като любовна сцена, но това трябва да го оставим все пак за зрителите. Добре. За да... По-скоро е, по-скоро, малко по-сериозно да кажа, е любовна история не, но история за приятелство и за мечти и за това как едни хора минават през израстването си заедно и в какви хора се превръщат следвайки мечите си. И всичко това поднесено по смешен начин. Да, нещо такова мисля, че има. Колко време снимахте? Къде бяха снимките? 26 дни. Аз имам един... Много, бе! Напротив, повечето хора, да, които занимават с кино, даже казват, малко, бе, как само толкова дни? Е, факт е, че не ни стигна много времето. Някои неща така малко трябваше да ги избързаме, за да ги заснемем. Но беше хубаво, беше, защото се намерихме някакси... Да. Намерихме се като колектив. Успяхме да си партнираме готино. Приятели, бяхте ли си преди това? Не. Не, ние и сега все още ли не сте? Не, станахме си приятели. Близки ли сте си? Разкажете ми смешки. Смешки, вижте как звучи елементарно. Не исках така да прозвучи изобщо. Забавни моменти от снимките съвместно, които сте имали. Или някакви гафове. Накрая филма приключва ли с такива сцени? Има, да. Е има малко... Да. Хубавото на снимачния процес беше, че ние имахме доста свобода от режисьора. Да предлагаме неща, които мислим, че ще паднат, които са извън сценария, просто да си добавим импровизационни моменти. Той беше съгласен, някои от тях, разбира се, отпаднаха след тактичното изречение. Абе, дай да не га пресоляваме манджата. Но други ги прие и това си коментирахме преди малко отвън, че всъщност едни от най- може би смешните моменти са точно импровизационни моменти. Ей, дайте някой нещо, репличка, нещо. Такава импровизия. Той вече си разшири, но съзнам, че е тъп въпроса. Не. Страх ме е да не взема да кажа нещо, което да... Ето така, извадено от контекста, някакси... Няма. Малко трудно, да. Добре, няма да ви карам тогава да... Нали, ние да оставим нещо и за зрителите. Кога тръгва филма? Тогава, кога ще го гледате? На 31 януари 2020 е премиерата. И така, тогава. Казахте, нямате амбиции за международни фестивали, ама за така малко да пообикаляте тук-там, да го види света, да го види чужда публика. Ами то, да ти кажа честно, не е много наше решение дали да обикаля филма. Това си е работа на продуценти, на режисьори и така нататък. Разпространители. Да, разпространители. Това, което поне те говорят, е, че филма няма много фестивален характер. Каквото и да означава това. По-скоро, че... Няма тежка драма в него. Това вероятно... Да, има специфични на такива фестивални филми, които се правят само за фестивали. Да. Знае се, че няма да се гледат от масовата публика като цяло, но се правят. Нашия филм е в обща линия на другата крайност. Надяваме се да стигнем до публиката като цяло. Да. Пък няма да ходим по фестивали. И от двата вида филми има нужда. Аз не казвам нищо лошо за фестивалните филми, напротив. Но пък има нужда и малко така да се позабавляваме. Да не ми гостувате утре по повод някой фестивален филм, сигурно, в който сте участвали. Ще ви пусна това интервю да се коментирате сами после. Всъщност, повече кино или повече театър? Как сте ориентирани на този етап? Ориентирани ли сте? Мен на този отговор, любими на този въпрос е кино или театър, аз казвам да. Успех ви пожелавам, момчета. Благодаря. Ще го гледаме филма януари месец. Мерси. И още много, много, много работа ви пожелавам. Мерси. Уважаеми зрители, останете с нас.